Добре. И какво ще правиш до вечера? Трябва толкова да се шлеча. Защо? Защото толкова съм брошева. А къде ще ходиш? На партия сега. Ма какво е това парти? Або днеска има празник, нали? Кой има празник? Жишките деца имаме празник. А това с което се режеш, кой ти го подари? Аби. Тати. И то какво е? Кой друг има такъв гребен? Освен това. Аби. Рапунцел. Рапунцел? Ама има такъв гребен. Да. А какво друго ти подари тати? Тошки. Друго какво ти подари тати? С лилабо. Не си покажи другите играчки. С какво искаш да се облечеш за партито? С таралкара. А друго? А клин и кола? Или не може? Не можеш с клин. Искам с клин. Або искам с клин. Искам с кола. А искам с рокля. Какво правиш, Лиляна? Вижте, вече трябва да си говорим, защото вече си тръгваме и ще отиваме в парти. Ще отиваме на парти. При децата, нали? Да. А какво общо има партито с това, че не искаш да ми говориш? Няма Трини! вече да си